Добър вечер, уважаеми зрители на информационната телевизия на България, канал 3. Аз съм Александър Владимиров. Започва предаването, имате думата. Една тема ще обсъдим днес с моя гост, на който казвам добре дошъл, доктор Мартин Табаков, председател на Института за дясна политика. Здравейте и добре дошъл. Здравейте, добър вечер. Се възползваме от, уважаеми зрители, сега с вас, от шанса, че доктор Табаков ни е на гост, защото не е от експертиза в, по темата с щатите, с политическия живот там. На такова ниво, че в такива ситуации е добре само да слушам. Аз затова ще бързам да задам първия въпрос и оттам сетне ще последва от моя страна да ви слушам, за да ни обясните. И от доктор Табаков, предстоят след няколко месеца, около 4 месеца есента, има избори в щатите. Бързо мина времето, точно преди да започнем, това си говорихме за вас. Очевидно, доста бързо мина наистина времето. Аз си спомням, тук почти цял ден предавахме на живо инаугурацията, или както и да се каже там, процедурата по встъпване в длъжност на президента Тръмп. Събитие, което очевидно вълнува целия свят, защото навсякъде по света всички медии отразяваха и така нататък. Важно нещо. Защо обаче наистина толкова важно? Във всяка държава има избори и за президент, и за там парламент, или конгрес, или сенат, или каквото и да, както да се нарича, в различните държави. Защо? Айде, добре, довода Америка е много голям, безспорен фаворит на политическата сцена световна. Да, но има и други. Защо не излъчваме всеки път, когато има избори в Русия, по цял ден да излъчва това? Или защо не даваме някакви кадри живи от Китай? Ако щете, дори Европейски съюз, като се минат изборите и се направи нов парламент и се избере нова комисия и така нататък, дори това не излъчваме на живо, което съвсем пряко влияе върху нашия живот. Огромно по важност събитие, но защо е толкова важно за нас? Позволете ми започна там, че може би този интерес, който го има по отношение на изборите за президент Съединените американски щати, не е същия спрямо тези в аналогичните такива избори в Китай и Русия, защото в Китай и Русия ние знаем предварително какъв ще е резултата. Аз минута за докато задава въпрос, аз също не знам кога последно има избори в Китай, защото... Има изключително за президент. Не се сещам кога са били последно, защото явно е толкова маловажно това като събитие. Точно поради причината, поради която изтъкнах, защото знаем кой ще спечели. Не е такъв случай в Съединените американски щати. Вие споменахте другия фактор. Все пак говорим за президент на все още най-силната военно и дипломатически държава. Но има и трети специфичен фактор, който вече касае конкретно Доналд Тръмп. И това е, че допълнителен интерес, който имаме спрямо изборния процес там, е, че в него не става дума само за политика, става дума и за шоу. И това тук вече е приноса конкретно на действащия президент. Да. Понеже той промени, много изключително много промени публичното излъчване, правилата на играта въобще в целия изборен цикъл и в някакъв смисъл довлече към себе си внимание, което иначе едва ли щеше да бъде на също, когато говорим за нещо скучно по принцип като изборите. Все пак това е специфична материя. Резултатът от изборите има значение за всички, но самите избори не са толкова интересни. Но когато вече в формулата и самия Доналд Тръмп, виждаме, че получаваме не само политика, но получаваме някакъв елемент и нещо различно от политиката. Шоуто, както казах. И това може би допълнително обославя изключителни интерес, който има към тези избори. А това тенденция ли е? Между другото, понеже го казвате и съм абсолютно съгласен с вас, да продължим малко тезата в тая посока. Той зададе ли тенденция, която започна да се случва малко по-малко насякъде по света? Политиците генерално, тези, които се опитват да се или се борят да се превръщат в лидери, водачи, дали на партии, дали на нации и така нататък, видяха ли от него съзнателно или подсъзнателно и започнаха ли да в политическия живот по света навсякъде да навлизат такъв тип политици, които умеят да съчетаят политическото с шоуто? По-скоро бих съгласил с подобна констатация, защото ние виждаме, че след Тръмп се случиха подобни на него фигури като политически
като публично политическо присъствие и в лицето на президента на Бразилия Болсонаро и може би това, което познаваме по-добре, защото ни е по-близко, Борис Джонсон в Великобритания. И двамата са този тип политици, в които ние разпознаваме нещо, което сме виждали при Доналд Тръмп. Но тук вече разговора не е само за публичното излъчване. Публичният сигнал е на ръка. Те са по-екстравагантен тип политици. Доналд Тръмп, Болсонаро, Борис Джонсон. Но може би по-важното случай е по край тази публична екстравагантност, която всеки един от тримата има, какъв на низ от ценности се покара. За мен това, това ми е много по-интересното. И аз мисля, че и тримата споменати са част от една обща тенденция. Говорим за различни държави, за различни лидери, може би с идентично публично присъствие, но и с идентичен ход на ценностите. Виждаме едно преобръщане не само на публичното стоене, но и на самите ценности. И Борис Джонсон, и Доналд Тръмп, и Болсонаро са част от този тренд. Може би, понеже първият такъв беше Доналд Тръмп и се случи най-шумно и най-сериозно, но той даде ход на такъв процес. Който така иначе вече беше тръгнал. Да, или най-малкото имаше условия в съответните общества да се появи случи такъв политик и той да бъде успешен. Нещо, което беше изключително трудно за вярване, включително и за мен самия през 2016 година, защото Доналд Тръмп тогава беше много различен от това, което Републиканската партия към онзи момент може да се ангажира като кадрови... Различен от естаблишмента. Абсолютно, абсолютно различен от естаблишмента. До този момент всъщност никой от нас не го познаваше като политик. Всички го познавахме като и шоумен, и бизнесмен, достатъчно екстравагантен, човек, който изразявал позиции по публични теми, ако щете дори може да ги наречем политически позиции в някаква степен, но до там никога не е участвал в реално в правене на политика. Той беше известен преди всичко, както казвате вие, в сферата на шоу-бизнеса. И като бизнесмен, и като шоумен. Но той беше такъв тип човек, който никога не се свенеше да взима отношение спрямо политиката и даже нещо повече, да се ангажира с много рязки тези, включително срещу Обама. По принцип, вече е ясно, че самият Доналд Тръмп е имал в себе си идеята някога да се кандидатира за изборна длъжност, включително и за кандидат за президент. И самият той си е правил лична социология, за да види каква е неговата разпознаваемост, какъв контекст, какви референции се асоциира неговото име и така нататък. И когато тази социология му показала, че той може да направи такъв пробив в политиката, той е тръгнал да го направи през 2015-2016 година, когато бяха републиканските праймериз в това. Но неговото значение още тогава беше изключително голямо, защото той преобърна републиканската партия с главата надолу. Въпреки че към този момент имаше очевидно нехаресване и бойкот спрямо него в рамките на самата партия. Но знаете ли, 2016 година републиканската партия даже бих върнал лентата и по-назад, е по-различно от Републиканската партия днес, 2020 година. Републиканската партия тази година, 2020 година, е партията на Доналд Тръмп. Това, ако самия Доналд Тръмп се беше примерно кандидатирал в рамките на републиканските първични избори през 2000-та година, когато Пуш баща го направи, той никога нямаше да спечели с този електорат и с тази партия. Така както и Джордж Буш, или в случая неговия брат Джеб Буш, когато се кандидатираха през 2016 година, нямаше как да спечелят вече в тази партия този тип. И това ни подсказва за изключителната тя и ценностна промяна, която се случи в рамките на Републиканската партия. И Доналд Тръмп просто е върха на айсберга в тази ценностна модификация. Обаче от това, което казвате, излиза, че Доналд Тръмп не е толкова неестествения резултат от изборите вътре в партията. Защото 2016 година, още 2015, всъщност, когато започнаха там вътрешните борби, изглеждаше, Доналд Тръмп се отличаваше с това, че има много участници и Доналд Тръмп. Тоест всичките бяха типичните политици. Това, което десетилетия наред сме свикнали да приемаме, че политиците трябва да са такива и такива, да са възпитани, културни, обрани, дипломатични. Аз още го мисля това. Да. Въпросът е, че това ни е пресадата на всичките, нали? Абсолютно правилно вашата бележка, но изведнъж се появява Доналд Тръмп, който показва абсолютно всички писани и неписани правила за това как трябва да се държиш публично, как трябва да изглежда един политик, какво трябва да прави, как да говори.
правеше всичко точно на обратното, понякога не изглеждаше, че го прави нарочно и само за да е на обратното. Изглеждаше абсолютно неестествен на фона на цялата система. Говорим и не само за републиканците, а въобще за политиците. Изведнъж обаче сега се намираме в ситуация, в която, както вие казвате, до някаква степен, всеки, който не е толкова твърде естествен, колкото е Доналд Тръмп, изглежда като човек, който е малко по-изкуствен, някакси дори се чудиш, можеш ли да му се довериш напълно на този човек, защото очевидно някакси опитва, справи се пред камерата, както се казва. Успеха на Доналд Тръмп тогава беше свързан с това, че той просто беше различен. Различен, както вие казвате, и спрямо своите конкуренти в рамките на Републиканската партия, така и много различен от Клинтън. Но има и втори фактор тогава. Доналд Тръмп беше кандидат срещу статуквото. И като казвам статуквото, няма значение, нали, говорим за републиканското, демократическото или държавното статукво на Съединените американски щати. Той беше срещу всички тях. И това му даде допълнителна електорална сила включително. Сега въпросът и по-сложното от тук нататък за Доналд Тръмп е, че сега, когато той ще се яви тази година след 4 месеца на едни избори... Той е вече част от статуквото. Той беше много по-пълноценен и много по-добре му се отдаваше, когато атакуваше статуквото. Но след 4 години управление ти вече си статуквото и ще ми е интересно да го видя в тази роля, когато трябва да брани в известен смисъл статуквото. А какво наблюдавате сега, анализирайки процеси там? Как върви неговата сложно, риторика? Сложно, изключително сложно върви в момента с оговорката. Говорим за настроения и социология 4 месеца преди изборите. Вие чудесно знаете, че това е много време в политиката. Тя и цифрите могат да се променят радикално за няколко дни. Особено пак там, където толкова за динамичен да. Но казвам, че в момента на нещата за него са доста сложни, защото в национален мащаб той изостава средно с около 9% от Джо Байден. Но това е по-малкият проблем. По-големият проблем е, че той изостава и в ключовите, така наречени swing states. Тоест тези щати, които имат... Тук е много важно първо да обясним за нашите зрители, които не знаят, че в смисъл гласуването е по щати, но имат такива щати, които категорично те са малко като Китай, нали? Не е много интересно какво случва, защото знаем кой ще победи. Калифорния, да. Демократите. Отиваш в Калифорния, знаеш, отиваш... Нью-Йорк също. Да. В Тексас като отидеш, да. Също ти е... Само че тази година, точно затова ги давам това за пример, ако някои щати бяха сигурни какво се случи, знаем кои са твърдо републикански настроени, твърдо демократични настроени, тази година, освен тези щати, които винаги имало щати, които не е било ясно. Там е варирало. Гласували се и така и така през годините. Но сега дори, освен тези щати, дори тези, които смятаме за твърди част от тях, са места, на които социологията сега поне показва, че не е толкова сигурна работа. Към този момент. И тези щати, дадем конкретен пример, това са някои от класическо-републиканските щати, например от Тексас, който вие споменахте, Аризона и Джорджия. И сега същата тази социология казва, Доналд Тръмп ще има проблем там. Моето лично очакване е Доналд Тръмп да спечели в Тексас и в Джорджия, например, mm-hmm. в Аризона по-скоро не. Но самата социология подсказва, свети в червено, ама не в хубавия смисъл, републиканския mm-hmm. смисъл на червено, че там дори в Тексас по проучване на Fox News, Джо Байден повежда с 1% в Тексас, което това започва, сега дори само е, Доналд Тръмп. Да. Там демографията в Тексас се променя и въпрос на време този щат от предимно републикански да стане оспорван. И това не зависи толкова от това, кой ще е кандидата на републиканците, в случая Доналд Тръмп. Mm-hmm. Но тук е важен психологически ефект, който ще се експлоатира като пропаганда. А това, как се случва това, което казвате с демографията? Защото Тексас е щат, в който носенето на оръжие е позволено, хората общо взето ходят по един, най-общо казано, нали, да си ги представим, хора, които ходят под кожени ботуши и каубойски шапки с пушка на рамо, разхождат се и общо взето са хора, които наистина искат да се построи страна с Мексико, там където, как да кажа, има много често доброволни отряди, хора, които дебнат да не мине някой границата нерегламентирано, след което до известна степен в нормите на възпитаното така помолват тези хора да изчакат да дойдат властите. Разбира се, не по начина, по който сме го виждали тук в България, да връзваме мигранти с свински опашки. Това беше моята асоциация, да. Да, затова го казвам. Но такъв тип щат, в който хората поколения наред са възпитавани в съвсем целенасочено, са възпитавани в идеология, в ценностна система, която
ги е възпитавала да са патриоти, да бранят родината, границите и нацията, и конституцията и така нататък. Как се случва това с демографските промени? Първо да направим уточнение. Тази картина, която дахте по отношение на текст, е изключително вярна. Това е така наречения реднек, което е доста с негативна конотация по принцип. Но тя е вярна в по-селския, по-рурал Тексас. Да. Защото годините в Хюстън ще видите ние изключително по-демократически настроения. Хюстън все пак е хай-тек център и така нататък, университетски център. Нещо, което знаем, че там по принцип демократите са по-добри. И по принцип демократите са толкова по-добри, колкото е по-голям града. Mm-hmm. Колкото е по-малък, толкова повече републиканците имат електорално надмощие. Казах демографията, защото, знаете ли, една от тъжните равносметки за републиканската партия по принцип е, че тя се опита, и това говорим за години усилие, да спечели симпатии в латино демографията. Но за сега по-скоро не успява. Ние знаем, че Тексас е щат, в който процентът на население латиноси всъщност е много, много голям. Нещо повече, те са специфични латиноси. Става дума за емиграция преди всичко от Мексико, което не е същото от емиграцията в Флорида, да речем. Но републиканската партия за сега не успява да се котира толкова добре сред тези електорални сегменти. Ние знаем нейната стандартна слабост, че тя не изглежда апетитна за електорална консумация за афроамериканския вод. Справя се по-добре спрямо гласовете на латиносите, но не толкова добре. И тук вече чертаваме каква е електоралната коалиция, която стои за Доналд Тръмп. И ние по принцип знаем, че тя не е кой знае колко по-различна от тази на стандартния кандидат за президент от републиканската партия, който разчита на първо място на белия мъж. Вече дори не толкова на бялата жена, колкото на белия мъж. Има допълнителна специфика, когато вече говорим за Доналд Тръмп. Колкото по-необразован е този бял мъж, толкова по-силно, че той ще гласува за Доналд Тръмп. Но не знам дали това ще е достатъчно. Защото тук има едни слабости в електоралната коалиция на Доналд Тръмп, които не са само него, и те са на републиканската партия от 2018 година сам, когато тя загуби контрола върху част от Конгреса в долната камера. И това е, че белите образовани жени в събърбаните на страната, изобщо в цялата страна, не гласуваха през 2018 година в такава степен за кандидатите на републиканската партия. И сега социологията показва, че не са особено ентусиазирани от кандидатурата на Доналд Тръмп. Второ потенциално, по-скоро като задача пред Доналд Тръмп, той трябва да задържи нивата на подкрепа, които е имал през 2016 година в така наречения ръждив пояс, Тръсбел, в Мидуеста, Пенсилвания, Охайо и така нататък. Така наречената работническа класа, ама без социалистическата комутация, защото случай не е такъв. Той имаше тогава изключителна подкрепа с тях. Те са основната причина той да стане президент на Съединените американски щати, и основната му задача е да задържи тази подкрепа сега на белите нискоквалифицирани работници от така наречения разбел. И има един риск по край коронавируса, защото, между прочим, това е много важна тема за коронавируса, защото преди 4 години, ако ме бяхте питали кой е фаворита за спечелване на президентските избори, без значение кой е кандидат на Демократическата партия, ще да ви кажа Доналд Тръмп. То може би преди една година пак до някъде изглеждаше. Да, но аз даже по-скоро казвам. Mm-hmm. Но тогава се появи коронавируса, която удари икономиката на Съединените американски щати, и това автоматично удари Доналд Тръмп. Затова веднага казвам, че колкото по-бързо се възстанови икономиката на САЩ, толкова по-големи става шансовете на Доналд Тръмп да спечели втори мандат, който към този момент, както казах, не изглежда добри, но ето от тези дни на информация, която би трябвало да е добра за екипа на Доналд Тръмп, и това е, че вече спада безработицата в Съединените американски щати, макар че само е преклено много за стандарта на САЩ, 11% безработица. Ако до изборите продължи този тренд на намаляне с процент 2 на месец, това автоматично ще повдига процентите на Доналд Тръмп и неговата подкрепа. Защото основният аргумент за Доналд Тръмп, за неговото избиране и за неговото евентуално преизбиране, е икономиката. Няма други сериозни аргументи, особено ако ме питате за външна политика, но американците не се вълнуват от това нещо. Затова и те, каквото я прави външната политика Доналд Тръмп, без значение дали им харесва или не, те са склонни да го маргинизират това, и те ще гласуват в зависимост от състоянието на икономиката, безработицата и така нататък. Да, но от себе си. Между другото, за това какви са успехите, защото е хубаво да кажем в крайна сметка какво свърши той човек през мандата си. Ще поговорим и за алтернативата на Тръмп в лицето на господин Байдън. Веднага след като видим рекламите, уважаеми зрители.
Ето ни отново, уважаеми зрители. Продължаваме с втората част на днешното издание. Имате думата. Моя гост днес е доктор Мартин Табаков, председател на Института за дясна политика, с който си говорим за предстоящите избори в САЩ, анализирайки и опитвайки се да обрисуваме картината цялостно за щатите. Но говорихме доста за това как по принцип изглеждат самата държава, как по принцип изглеждат републиканците, каква беше ситуацията преди предните избори в щатите. Но ситуацията сега обаче не е толкова розова. Наистина говорихме си за това, че преди изборите, преди да дойде коронавируса, изглеждаше почти сигурно, че няма никакво значение кой ще се появи от среща от страна на демократите. Господин Тръмп ще спечели. Появи се обаче коронавируса. Появи се и другата ситуация, която много хора свързват с коронавируса. Въпросния там протести около ареста и последвалата смърт на Джордж Флойд. Тези две събития, протестите, които на моменти много хора тук твърдяха, че това е гражданска война, разбира се, доста пресилено, но все пак имаше такива коментари. Протестите, покрай този случай и коронавируса, всичко, което той причини, доведоха ситуацията до там, че в момента, според социолозите... 4 месеца преди изборите. 4 месеца преди изборите, да го отбележим. Трендът отново е обратен. Пак господин Тръмп започва да набира скорост, но все още губи с 7, 8, 9. Вчера излезе или онзи ден едно изследване, 12% някакви социолози даваха. Има много да наваксва все още. Вие казахте преди рекламите, основния му позитив беше икономическото. И наистина това, което направи, икономическите показатели, всички показатели в щатите, скочиха в такива нива, до които отдавна не бяхме ги виждали. Само, че веднага след коронавируса се сринаха. Сега, за това, че се покачваха показателите, той носеше отговорност. За това, че сега се сринаха, очевидно е, че не носи или поне не е изцяло виновен той за това, че целият свят сме в тази ситуация. Другата тема обаче, външната политика. Гледахме първата част, докато си говорихме с вас, вървяха кадри. Бая теми подхвана Доналд Тръмп. Аз си говорих преди около две седмици с професор Захари Захариев за Китай и той сподели тезата, че Доналд Тръмп беше един от хората, които си посочиха Китай като най-големия враг и умишлено наляха там твърде много авторитет. Китай, Русия, Саудитска Аравия, Иран, Северна Корея. Доста теми, можем да изпробваме още, Сирия, Ирак, Афганистан си продължават да си теми, но доста външнополитически се поде инициатива, която сега не са решени категорично всички проблеми, но понаправи доста стъпки в посока на решаване на проблемите на много тези места. Забърка, разбира се, много проблеми там, където ги нямаше, но доста е активен и по тая линия. Защо, казвате, вие американците не се впечатляват толкова много? Измориха ли се от това Америка, както самия Доналд Тръмп каза преди известно време, ще спрем да сме полицаите на света? Измориха ли се американците тяхната държава да занимава с това да осъществява реда навсякъде по света, докато те вътре в собствена си държава имат проблеми с безработица, имат проблеми с заплащане, здравеопазване? В това отношение американците не са много по-различни от всички останали. Когато те гласуват на базата според дълбочината на джоба си. И оттам нататък всякакви странични неща, включително външната политика, са им някакси чужди. Не са им основна референция, която тия да гласуват. Ако питате на кой от двамата ще води по-добра външна политика, Доналд Тръмп или Джо Байден, масово американците няма да не се чувстват въвлечени изобщо в този въпрос. Но не стои пред тях, да? Да, не стои пред тях. Но ви питате кой според вас ще има по-добра политика в здравеопазването или сега, понеже стана актуално покрай протестите, кой ще се справи по-добре с междурасовите отношения. Това, понеже сега е тема, особено здравеопазването винаги е било тема, те взимат отношения. Те имат формирано мнение, без значение дали е правилно или неправилно, взимат отношения. Но ги питате, трябваше ли Доналд Тръмп да излезе от сделката с Иран, те първо изобщо не познават темата. Второ, не ги вълнува.
Така че каквото и да ви отговори, няма никакво значение, защото това просто не е близко до тях. Затова казвам, че не са особено различни, защото е нормално. Обикновено хората наистина гласуват според някакви изключително битови причини, които, като казвам битови, не казвам, че те са маловажни. Може би са най-важните причини. Сега говорим за доходи, говорим за нива на безработица. Между прочим, затова казвам, че най-силните аргументи на Доналд Тръмп бяха в вътрешната му политика, защото откакто се води статистика за безработицата, а при неговите, преди коронавируса, той беше с рекордно ниска такава. По-добър от Рейган. По-добър от всичко до сега, всъщност, без значение от коя партия бил съответния президент. Друг силен аргумент за неговото преизбиране, това по-скоро от моята консервативна гледна точка, което веднага ще бъде успорено от някой демократ в САЩ, да речем, че той направи така, че в Върховния съд на САЩ да има силно консервативно мнозинство с две конкретни назначения на консервативни съдии. Не знам дали помните, но беше голям шум, когато бяха избрани тия двама човека и с голяма съпротива. Не само демократическата партия, цялото общество, те бяха все пак ратифицирани и днес служат във Върховния съд. Това според мен са основните аргументи и те са вътрешно политически аргументи за преизбирането на Доналд Тръмп. Вече от позицията на човек, който живее в Европа, изобщо не съм ентусиазиран от неговата външна политика, за тези 4 години едно от най-болезнените от наша гледна точка неща беше това влошаване на отношенията между Европейския съюз и Съединените американски щати, от което напечелиме нито те, нито той. И когато вие питате дали се измориха американците, това да бъдат световния полицай, да го кажем най-пряко, да, те се измориха, но в момента, в който те спрат да бъдат световния полицай, те вече спират, в смисъл САЩ вече не е единствения фактор на международната сцена, те също ще загубят толкова, колкото ще загуби примерно Европейския съюз, защото знаем НАТО, трансатлантическите стълбове и така нататък. Така че колкото повече се свива влиянието или колкото повече се влошава комуникацията между Брюксел и Вашингтон, това не е добре за самите американци. Защото да, те като цяло издържат НАТО, обаче срещу това нещо те не получават никакъв малко неща. Все пак има американски войски, най-големият контингент на територията на Европа все още в Германия, защото не знаем дали Тръмп ще оттегли ни 9000 човека от там, но да ги оттегли, това няма да промени равносметката. Но тези американците имат изключителни позиции на територията на стария континент. И това нещо не е случайно. След като го имате това, законодателството на повечето държави в Европейския съюз прави винаги изключения за хора в Европейския съюз, хора извън Европейския съюз и американски граждани трето перо. Абсолютно. Ако щете и банките и по много абсолютно. И понеже споменахте Китай, тъй като мога да бъда много критичен спрямо външната политика на Доналд Тръмп, но едно от достоинствата на тази външна политика е всъщност казуса с Китай. Всъщност този така наречен пивот, т.е. обръщане внимание към Азия, чисто формално бе иницииран от Обама. Но само като заглавие. Нямаше реално съдържание, нямаше извършване на съответните външнополитически военни действия. Военни има преди дисоцииране на допълнителни военни контингенти. А това направи Доналд Тръмп. А Доналд Тръмп си посочи още по времето на кампанията на 2016 година, че Китай ще е основен геополитически конкурент на Съединените американски щати. И това е така от 2010 година сам, когато, ако не се лъжа, брутния вътрешен продукт на Китай изпревари този на Япония и стана ясно, че там в Азия има една голяма държава, която иска да промени правилата на играта и влиянието, което имат съответните държави в региона. Това му е едно от достоинството на Доналд Тръмп. Акцентът върху Китай. Това, което по-скоро не ми се връзва в неговата политика спрямо Китай, че ако това е целта, с която съм съгласен, средствата, които той експлоатира, като че ли не са много подходящи. Защото тук вече влизам в малко по-специфична тема, но когато твоята основна цел, в случая на Доналд Тръмп, е да сдържаш Китай, ти трябва да боравиш с коалиция от местни държави в Азия. Само че той не го прави. Не е окей, когато разчиташ на Южна Корея и на Япония, да сдържат в някакъв смисъл Китай, и не само тези държави, давам като пример, да им казваш, плащайте си за американските контингенти там, защото ако не го правят, аз ще ги изтегля. Ами в момента, който ги изтеглиш, това спечели Китай. В смисъл, ще загубят Япония и Южна Корея, САЩ може да загуби, може да загуби, но със сигурност печели Китай от това нещо. Защото така е, че Китай вече поглъща икономически редица държави. И тук е изключително важна разметка, например, че една Австралия, също ключов партньор, включително на САЩ, на Великобритания и така нататък, е много зависима в своята търговия от Китай. И Китай използва това, за да може да
те го наричат дипломация на корекцията, т.е. да оказват съответния натиск, да се опитват да контролират по някакъв начин поведението на съответната държава. Да кажем обаче в същото време алтернативата. Ние през цялото време говорим за Доналд Тръмп. Като говорим за каква е ситуацията в САЩ, и през цялото време говорим за Доналд Тръмп. Да, в крайна сметка, за Джо Байден. Да. Все пак някои думи да кажем какво е другото, защото ние. А всъщност, сега като го казвам, всъщност това ли е ключът, това ли е философията? Ако Тръмп се справя, печели той, ако не се справя, спечели другия, който и да е той. Тоест, Тръмп ли е този, който може да спечели или да загуби изборите? Тоест, Байден. Точно нищо не може да направи. Нито може да ги спечели, нито може да ги загуби. Байден теоретично може да ги загуби, но. Но не може сам да се ги загуби. Може, ако да ги загуби, Тръмп може да се бие сам. Ги спечели, да. Тръмп може да се победи сам по-добре, отколкото Байден може да го победи. Затова това, което наблюдавам на Демократическата партия, наистина е малко странно в интересни. Гледам една кампания на Демократическата партия, която се върти около Джо Байден, обаче не е кампания с Джо Байден. И това не е никак случайно според мен, защото демократите чудесно си дават сметка за слабостите, които Джо Байден има. Даже с голям интерес ще гледам дебатите между двамата, защото са много различни хора. Знаем по какъв начин нарича на Доналд Тръмп, съответно, Джо Байден. И за сега гледам, че самите демократи... Ние знаем, не знам зрителите дали знаят. Ами Слипи Джо, примерно. Което... смисъл, има истина и в това. Защото очевидно е, че Джо Байден не вдъхва кой знае какъв ентусиазъм в самите демократи. Например, младия либерал не е ентусиазиран от кандидатурата на Джо Байден. За младия либерал Джо Байден е част от статуквото, част от елита на партията и той не се разпознава там. От друга страна, самия Байден налицетворява промяната, която искат самите демократи, особено радикалното либерално крило там, а по-скоро олицетворява инерцията. В тази партия. Ние знам, че в 2016 година, между прочим, Тръмп би инерцията в партията в лицето на Хилари Клинтън, но Джо Байден има едно изключително предимство пред Хилари Клинтън и това е, че той не е Клинтън. Защото имаше експлицитни антипатии спрямо Клинтън. Тоест имаше хора, които не харесаха Доналд Тръмп, обаче нямаше как гласуват за Хилари Клинтън. Всеки, който не е Клинтън, има своя позитив, нали? Да. Но това е една друга тема. 30 секунди до края. В едно изречение, обаче, всеки път, когато коментираме какво случва по света, винаги се ще да го пречупим през призмата, в крайна сметка, нас това какво ни интересува, какво променя. Защото сменяла се конфигурацията на властта в щатите, и демократи, и републиканци, и така нататък. Ние, в крайна сметка, при нас отражението на това е едно и също и не виждаме някаква рязка промяна в външната политика на Америка спрямо нас. Можем ли да очакваме, че промяна в ситуацията там, ако Байден спечели, ако демократи дойдат на власт, нещо се промени или пък обратното? Спрямо България, съвсем накратко, спрямо България, не който и да бъде, следващия президент, това няма да се отрази на достойното отношение между България и САЩ. Отварям на скоба, това обикновено се случва в държави, които имат традиция в външната политика. По отношение на другото нас, Европейския съюз, ако спечели Байден, ще има едно подобряване на диалога и комуникацията между Европейския съюз и Съединените американски щати. Други въпрос е дали за добро? Според мен е за добро. Няма как да е за лош, когато САЩ и Брюксел си говорят. Сега въпрос е какво е естеството на разговор, защото ако най-важното са парижките климатични споразумения, не знам, да бих се съгласил. Когато имате Слипи Джо и Слипи Ангела, например, или който и да е, каквато и да е комуникация, така поне моето мнение, по-добре двама силни хора, които не си говорят, отколкото двама слаби, които си говорят. Поне аз така си мисля. Можем да спорим, разбира се, много по тази тема. Много ви благодаря, доктор Мартин Табаков, председател на Дясна политика, гост в Имате думата. Благодаря и на вас, уважаеми зрители, че ни гледахте. Дано сме ви били интересни. Това беше всичко от нас за тази седмица. Останете с програмата на Канал 3 и спокойна вечер.